Здравейте, хора. Много съжалявам, че ми се размазва тия екрана. Абе, не съм ти натискала това. Компютър. Искам на компютър. Колко ще ми се падне и... Легендари! А я от тук още едно легендари ли? Brookhaven TV. Пак легендари! За мен тези двете са легендари плюс едно котенце. Мяу! Да, аз обожавам котки. Ако някой... Не искам да ми се пали къщата. Ако някой от вас също обожава котки, да пише в коментарите. Или пък, който не харесва котки, да пише какво обича. Каквото и да е животно. Да, ето я. През. Да. Сега... Моля я излеза. Да, благодаря. И хора, както виждате, малко се изморих да играя, но не. Моята паса. Ако искаш на друга игра, с животните. Да, с животните. Някаква... Не, с паяците. Не сме я играли. Да, верно, отдавна не сме играли. Да, хора, ще игра на друга игра. В следващото видео. Аз. В следващото видео ще ви покажа и паяците. Да, може и да знаете кои са, но... Чао, чао, до после!